Моята вяра ме е научила, че при Господа няма случайни неща, че всичко е перфектно, идеално подредено. И след като всичко е перфектно, идеално подредено, няма как живота да приключва със смъртта. Той продължава и след смъртта. Тук е спора между различните конфесии, какво точно е след смъртта. Аз не искам да разсъждавам, аз съм убеден, че Господ ни е приготвил наистина най-хубавите селения, където може да пребиваваме. И затова смятам, че това, което е тук в този живот, е нашата подготовка за вечния живот. Този път, който вървиме сега, е подготовка за това, което ще бъде след смъртта, след второто Христово пришествие. Ако ние не се обичаме, ние няма да се обичаме и след това. Затова ние трябва сега да се подготвиме, да се обичаме всички хора, за да наистина да не разваляме и рая.